Господин Димов, загуба, с която вече и математическите шансове за спасение изчезнаха. Коментара ви за матча. Не влязахме добре в матча. Първото по време очаквах го, въпреки че нали, при нас ситуацията беше такава, че нямахме въобще никакво време, само една тренировка и то тренировка преди матча, тъй като знаете нашите неволи във Враца. Шанса, че се развали автобуса, след което отново останахме на крака до 12 часа, не се получи, смяна на хотели, търсене на помощ, отказване от други отбори, намери се един, който успя да ни добере до Созопол. Прибрахме се късно вечерта, на другия ден една лека тренировка и днеска бях убеден, че ще го има този срив. Трябва да се обръщат внимание на тези неща. Не може само след два дена отново двубой на професионално ниво, но това е като оправдание. Иначе шанса и късмета отново през второто по време ни избяга. Имахме си положенията, не успяхме, докато противника успя с един изстрел във вратата да ни матира. Второто по време вече видях един отбор, променихме и начин на игра, рискувахме, вкарахме още един нападател, извадихме защитник, започна да се играе така на много високо ниво. Отбора ми хареса изключително много второто по време. Успяхме да отбележим гол. Отново виждате гради покрай вратата. Не влиза и не влиза. И последните 10 минути ние се открихме нас нито равен. Нищо не ни удовлетворява. С втората си атака към вратата, нашата врата, не знам коя минута, 10 минути преди края успяха да ни излъжат. И така, чистата победата на отбора на отбора, ще дано те да имат шанса и късмета да останат професионалния футбол. Ние не успяхме. Лошото е за това, че така бяхме след един много хубав матч, който направихме, просто физически сили не ни достигнаха да се възстановиме на време и да изиграем следващия втори силен матч. Но за мен поздравявам футболистите с себераздаването, което се направиха, но в момента това е възможностите. Не искам да се забравя, че ние играеме, днеска излязохме с 5 млади футболисти. От изискваните двама ние започваме с 5 млади футболисти и в матча с Враца по същия начин излязохме с 5. Те имат бъдеще, но младите футболисти не могат да носят товара на напрежението, на непременното. Аз и не искам във футбола да има на всяка цена. Но имат добри качества, надявам се да се развият и да продължават така. Що се отнася до работата ни в оставащите матчове, тя ще бъде на високо ниво, така както е непрекъснато тук работиме. Да, след... Още един път повтарям, след 10 години в този клуб дойде тази година, която нещата не се получават, каквото и да правиме. Ще го преживеем и това и ще работим и мисля, че ще успеем натрезво, когато... Нека да... Сега съм малко плот на емоции, да мине времето и утре така ще се взема едно решение и за себе си, начина по който ще продължим да работим. Споменахте неволите в Враца с автобуса. Доста се изписа за тях, за прибирането ви с автобуса на Царско село. Едва ли не, че оттам са ви стимулирали за да биете Ботев Враца. Кажете вашата истина. Това е България, теория на конспирациите. Какво да ви кажа? Защо домакините ни с техния автобус не ни помогнаха да ни закарат до София и така нататък? Автобуса им стои там. Защо? Защо колеги от София, на които се обадихме, не искам да споменавам клубове? Школите, това, школите, онова, школите. Окей, не искахме един превоз до София, да ни се помогне. Електрониката на автобуса се повреди. Знаете, при такива неща идва се сервис, авторизиран и така нататък. Трябваше да дойде на следващия ден, 12 часа вечерта. Те с момчета какво трябва да правят? И да, едно огромно благодаря на президента на Царско село. Случи се така, че човека се обади
Наистина ли е този проблем? Да, наистина е. И ни прибра до Созопол. Къде бяха другите клубове? Къде бяха отбора на Ботев Враца? Нека да снимат. Отбора на Созопол игра за своята чест. А веднага, снимката, да, ми нека да беше снимката с автобуса на Ботев Враца. Да ни помогнат. Ако това нещо се случи в Созопол, аз няма да спя да помогна на отбора, който е тук и има повреда. Ние бяхме до 11:30, до 12 часа, стояхме, нито един, не си, с изключение на едно момче там от Враца, и то няма възможността да помогне. Нито един, ама нямало сервиз, не работило еди, какво се не работило еди, що се не работило това, не работило онова. Стоим изправени като два дена. И после големите снимки с Царско. Благодаря на Стойне Манолов. Излезе пич. Помогна ни в това отношение. В друго не ни е помагал. Споменахте и снимки. Имаше една много интересна на вашата фейсбук страница. Ако не ни подкрепяте, когато губим, не ни подкрепяте и когато печелим. Днес видяхме феновете. Имаше ли полза от тази снимка? Това ли го чакахте като реакция? Да, феновете ни помогнаха. Това е, между другото, момчето, което го е написало това в нашата страница във Facebook, поста, който направи със снимката ни при нашата радост, после ми казаха, нали, въпреки така, че изключително много съм информиран, чета и не спирам просто да изучавам и другите неща, това е мисъл на Алекс Фергюсън. Представете ли си? Алекс Фергюсън го е казал това нещо. Защото наистина, когато отбора е в много тежка ситуация, публиката тогава търси подкрепата. Тогава най-лесно е, когато побеждаваш, да ти пляскат. Нека ти пляскат тогава, когато губиш, когато тези момчета искат подкрепа. Между другото, от тази страна публиката, младите хора подкрепят искрено отбора. Да, бомбичка, две, атмосфера, на Балканите сме. За което им благодаря, страхотна атмосфера. Клуба ще се плати двете бомби, които избухнаха. Вярно, не трябва да е така. Млади хора са допускали, но ни подкрепеше цялата трибуна. Запад подкрепеше отбора с всичко, което може. Ние знаем 5-6 човека, които не обичат този отбор да и се чуваха някакви възклицания. Тези мишките, нали знаете кога излизат? Когато кораба потъва, първи излизат. 10 години не могаха се вдигнат главичката. Това са млади футболисти. Бели, черни, с по-тъмен цвят. Ще ги подкрепят и трябва да ги подкрепят, защото тук стои името на Созопол. Те играят за този град. Най-ме боли заради това нещо, че отбора, футболистите трябва да се подкрепят. 10 години си на върха. Работи всяка година по-добре. Резултатите хубави. Когато е най-трудно, тогава помогнете на този клуб. Не сме клуб с бюджет, който да позволи да се работи. Президента дава всичко, което може. Общината помага. Ние също. Аз не спирам да бягам. Отутре отново почвам да търся работата, която е необходима за седмицата. Това са, освен тренировките, детско-юношеската школа, ангажирането на автобуси, ангажирането на хотели, ангажирането на... Не е лесна работа. Не е лесна работа. И когато дойдеш тук, момчета дадат всичко от себе си. И да видя коментар, Созопол би, въпреки автогол. Бил си на матча, знаеш ли как стана гола? Че ако не е прострелната топка, която от единия наш футболист атакува във Враца и подава топката на другия и просто нашия футболист трябваше да я довкара, но човека, който беше пред него, не успя и си я вкара са. Омаловажаване на труда на тези хора. Това не е коректно спрямо тях. По
Появиха се информации за една Б група с 20 отбора от следващия сезон, увеличаване на втора лига. Най-вероятно ще има покани. Може ли Созопол все пак да остане във втора лига? Аз в края на сезона винаги съм го забелязал. Ние 3 години подред, виждате, завършваме на 3-4 място. 3 години подред, това не е четвъртата година, която сме в професионалния футбол. Последните 5-6 кръга се чуват всякакви такива варианти. Ако наистина има нещо такова, за мен е правилният вариант е наистина от икономическа гледна точка, защото, доколкото знам, поправете ме ако греша, живеем в най-бедната страна от Европейския съюз, с най-ниските заплати. Нали? Окей. Трудно ни е. Ако се раздели, най-правилното за мен е да се раздели България на две, както се беше преди, на две Б групи, западна и източна, и тогава наистина нещата ще се подобрят от финансова гледна точка, от икономическа гледна точка и от местното съперничество. Ще има само дербита, както на запад, така и на изток. Но това нещо, вижте, аз когато правиха промените, го предложих там, където е необходимо и им казах, хора, когато се правиха големите промени в първа лига и втора лига, не може, няма го в света. Нека да ми дадат един пример. Там, където има 16 отбора, да отпаднат 4. Да отпадат 4 отбора. Да, когато са 18, когато са 20 отборите, може. Но 4 отбора при 16. Долу битката е 8 отбора. Горе за 3 места се борят 5-6 отбора. Няма го спокойствието да се работи с футболистите. Огромно е напрежението. Не може спортно-тренировъчния процес. Всичко е насочено към резултат, а не трябва да е така. Обеден съм, че следващото първенство няма да изпадат 4 отбора. Запомнете ми. Обеден съм. Но ние ще очакваме решението и се надявам. Виждате тези база, тези условия, които има за футбол в Созопол. Представяте ли си? Дайте ми пример за следващите отбори, които примерно ще влязат и имат по-добри условия за футбол. Окей, да се направи, ако трябва да се направи реорганизация, наистина според мен е необходима и да се поканят отбори с хубави бази, с хубави неща, с хубави условия за школи, за футбол, за публика. Видяхте, тук е пълно с деца, пълно с деца. Няма опасността. Родителите са спокойни, защото всичко се вижда, всичко се знае. Има камери навсякъде. Забелязва се абсолютно всичко. Кой, какво казва и какво говори. И затова децата са доста тук и ни подкрепят. Но още един път казвам, наистина, ако има такава реорганизация, хубаво е да има и най-правилното за мен е да се разделят на две Б групи и отборите, които заслужават да играят във всяко едно отношение. Първо спортно-технически и след това вече структура и така нататък. Но има си хора, които го решават. Аз ще бъда с две ръце за това. Не, че Созопол е Созопол по спортно-технически причини изпада. Футбол се играе в трета лига. Запомнете го това нещо. Футбол се играе и в трета лига. Футбол се играе и в Сливен, и в Ямбол. Футбол се играе и в София. Ще играем. Това е.